Здравейте хора, днес ще играем Sheep Quest в Solplex. Има ново лоби, минигеймс. С малко ще ви го покажа. Така, Sheep Quest, това е игра, в която всеки си има своя база. Ние сме 4 отбора. Всеки има своя база с, мисля, че по една овца. И трябва да вземем овцете от на другия отбор и да ги вкараме в нашата база. Аре, да се пускаме. Аз съм съвсем забравих да кажа. Аре, къде е Sheep Quest? Ето го тук, хоп. Влязах. Аз влязах. Избирай си синия отбор. Къде? Еди. Аз ще избера синия отбор. И... той е кит. Синия козата, нали? Да, бе, синята овца и какъвто искаш кит, вече там си избирай. Аз избрах. Гамма, Аз само като го цъкна, той ми излиза кита. Ама той не цъкни даде. ли синия отбор? А? Цъкни ли синия отбор? Да бе. Еми, добре. Аз само това искам. Ама че ние ти ли сме? Еми, да сме в един отбор, бе. Така като гледате хора, ето вижте. Няма много хора. 7 човека, а пък аз виждам само двама. Ти ме не виждаш ли, ма? Да, бе. Аз само виждам, аз виждам само тебе и това е. Други не ти ги виждам, не ги виждам. Аз как не мога да тера? Абе, тук съм до тебе. Аз съм тъпа. Ама аз качам. Добре. Аз качам. Ицо 2. Ето, приеми. Добре. Ето те, Ето те, ама къде си? Срещу теб съм. Срещу мен си. Да. Споделя, че не мога да видя. Да споделя, ето. Не, аз ще споделя. Не, добре, сподели. Я да видим. Виж. Аз съм точно до онази 100. Чакай. Ела, тук е. Спри там. Спри там. Спри. Аз съм срещу тебе. Чакай малко. Застани така, без да мърдаш. Обърни се към мен. Аз съм... Не, ти не ме виждаш, що така? Не знам. Нищо се виждам. Аз те виждам идеално. Другите не ги виждам. 8 човека сме, хора. 53 секунди. Много ще чакаме. Как е? Малко е. Не е чак толкова. Ще ги изчакаме. Хора, ще ме пуснат само спринта на хака, защото ако пусна хака, директно ще му изхвърлят от играта. И ще ги... Не ще ги скърти. Надяваме се да ги смачкаме, нали те? Да, бе. От моят отбор. Като сеш това, то кит, какво ти дава? Какъв кит избра? Този тук. С меча. Не бе, козата. Кит, избери си кит. Ето и кит си избра вече. Кажи го ония... Да бе, с меча. Така, той е за мен е най-хубавия кит. Ама с какви работи? Броня и меч, другия пък е с броня и лък. Почнахме ли? Чакай, да, сега сме се смичи. Значи, излез на страна на някъде и да се видим първо. Добре. Ето, аз съм излязла на страна. Ма ти къде отиди? Ама ти си от друг отбор. Да. Аз съм от червените. Що бе? Але. Убиха мене. Те ме убиха ли това? Не. Къде е Ян? Ти си от сини отбори да го затегна. Убих. Колко овце има ти? Не знам. Нямаме 3, ние сме на най-напред. Колко имаме? Вие имате 2 май.
Не, вие имате 0. Що? Еми, виж си базата. О, yes. Хора, Велик. Ако убие някакъв, какво стане? Ми убиваш го. Къде стане? Сега ще му взема козата на това. О, Янчо, какво става? За теб съм. О, аз бях на 2 сърца. Аз то Браво, убих. тебе. Обаче ви имате още много овце, ние ми 3. Трябва да пазя някакви овце ти нашите. О, ме убиха. Ни колко кози имаме? Овце. Ние имаме 0 О, овце. къякъв. Оре. Къде? Ало, майка. Ти имаш 4, човек. Вие имате Ай, 4. имаме. Добре, не? Ой, бях на едно сърце. Иначе ще те бия. Да, бях на едно сърце. Ама не. сега ще смажа. Аз сега съм на 2,5, бе. Пускам спринта. Той аз имам спринт. Ама аз го пуснах човек направо. Ай, скочи, бе. Аз къде съм откъла водата? Вой ме убиха. О, ес. Пък да се покая. Кожи. Това няма да се размени. Ние имаме 0 кози. Аз съм от някакъв отрепан отбор, пък. Аз съм убивам от нашия отбор. Ние имаме 5. Ама ти взимай козите, бе. Ти му взимай овцете. Абе, стига ти, бе. Само мен. Есе! Ти ли ме убие? Да, с един друг. Стига бе, Взимай човек. овцете на другите с седлото, натискай върху овцата, тя се качва на главата, ти я взимаш. Добре. Ама като убие някакъв, натискам на него. Браво, машина. Аз с това съм направил велико, е. О, сега ще го репаста. Аз съм на 2 сърца, пък си зад тебе. Стига. Кой ще бе, кой? Защо да не те бя? Ти ли пак, бе? Аз бях на 2,5 сърца, ти защо не ме уби? Ама миналия път те пощадих, нали? Каза ти не ме би. Да, бе. Аз потънах във водата. Сега ще ме убиш, защото съм на 4 сърца. Бях на 4 сърца, къде да ме убиш? Вой, колко много кози има. Къде кози? Така, приятел, ти да носиш овцата при нас. Стига вие имате 7, ние имаме 0. Кой би? За сега ние печелим, защото имаме 7. Опа! Взех една овца! Тичам! Никой да не ме уби! Тичам! Идвам, след тебе съм, готов! Ами тогава, аз вече донесах овцата. Това не съм аз! Обаче това аз вече бях. Човек! Как направо ги къртя? Ти си можеш овцети, ти правиш работа. Чайна ограб... Ние ограбихме овцете, бе, обаче ме убиха. Браво, аз ще убия един тук с овца. Тръгвайте, браво нашите. Тръгвайте, ма ти да не си сам, бе. Сам съм, да. Янчо. Ти си овца. Аз ли? Ама я изпусна. Трябва да закараш по своята база. Човек, ти си сам. Сам съм, не мога. Взех овца. Аз съм самичък срещу цели отбор, или така ли? Добре, после ще направим още една игра, ако имаме време. Ой, аз съм самичък, как искаш да бия? Янчо! Пускам спринта. Ще пуснеш ти. Кой ме уби? Аз. Майко, мила. Хора, трети. Бързо към аз, защото съм на... Не, имам сърца. Стига, Вой убиха малко. Кой той бе? Някой ни взе една овца. Взеха ни 3 овце. А пак сме напред. Те имат само 3 овце. Аз имам ли овца на гърба се? Не. Ние печелим! Да, знам, че ви печелите. Ние печелим! Аз от моят отбор самичък аз играх. И това ще е за клипа, хора. Няма се да ви е харесало. На мен адски много ми хареса. Не забравяйте да коментирате, споделете, абонирайте се,
Вече имаме 7 абоната. Много